Здравейте, приятели! Hello! Днес ще говорим за буквеното съчетание TH. За много хора това е трудно, но то всъщност е много лесно. Имаме два начина за произнасяне на буквеното съчетание TH. Беззвучното Т и звучното Д. Разликата между двете е, че например в думичките this, those, тогава езикът е между предните зъби, не докосва устните и издишаме. This, those, think, thank. Другият вариант е звучното Th. Езика е на същото място, между предните зъби, не докосваме устните, но произнасяме глас. Д, дет, ден. По този начин. Не е трудно. Ще се видим в следващото видео. Бай-бай! И посетете сайтът ни Учи лесно. Бай!